Сега, другата голяма тема с бежанците, поредна трагедия с мигранти в Средиземно море. Спасителният кораб Посейдон откри 51 тела в трюма на плавателен съд на борда на дървената лодка били натъпкани 430 души. Всъщност, общо 3000 мигранти са спасени само вчера край бреговете на Либия. Десетки хиляди хора, предимно от Африка и Близкия изток, предприеха пътуване по море тази година с надеждата да стигнат до Европа.